Уважаеми колеги, преподаватели и ръководството на колеж Делта, добре дошли на церемонията по връчване на дипломите за професионална квалификация. Добре дошли на церемонията по връчване на вашите свидетелства за професионална квалификация. Аз само искам да ви пожелая от цялото си сърце да бъдете здрави, да бъдете успешни и да осъществите всичко това, за което тайно и явно си мечтаете. На добър час випуск 2012. И сега церемонията, който си чуе името, идва тържествено господин Николов му връчва свидетелството и след това, ето тук, в една от тези двете книги се разписва. Александра Влади Дамянова. Това е нашия пълен отличник на випуск. Анна Джотолова. Здравейте! Казвам се Силвия и имам удоволствието да ви поздравя всички вас, които сте решили да продължите образованието си тук в колеж Делта. За тези, които все още не са взели решение, искам да споделя следното. Тази година завърших специалност интериорен дизайн и няма да ви изтъквам предимствата, които така или иначе са присъщи за повечето учебни заведения. Аз ще ви споделя нещо, което може да научите и видите само тук в процеса на работа. Възможността да учим в компактни групи позволи на всеки да получи индивидуално отношение, такова каквото му е необходимо. Добрата практическа насоченост на програмата също така ми позволи да започна работа по специалността си още в процеса. Създадох множество контакти и намерих много приятели тук. Смятам, че сте попаднали в правилно.